Дякон Ігнатій Васильєвський, і на провіда буде вічно неговата пом'ят. За поредна година заставаме пред паметника на Васил Левски, осъзнавайки какво ни завещава той. Произнасяйки името му, дяконът Левски, ние знаем по кой път да вървим. Българският път. На чест и достоинство. Така както знайни и незнайни герои загинаха в априлското въстание за свободата на България. Нека да съхраним и предадем на всички деца това, че Васил Левски е българската икона, пред която ние трябва да стоим с достоинство. Дълбок поклон пред паметта на апостола Васил Левски. Не те превръщам спомен, даже в икона, защото ти живееш в моята душа. Апостоле, едно те молим, помогни ни. С тебе ще преборим всякоя тъма. Ще те помнят мъжете, жените, децата. Докато се усмихват небесата и българското знаме се ветрее. По-жив от живите, апостоле, в сърцата ни навеки ще живееш. За теб, апостоле, са нашите цветя, нашата признателност и вечна любов към теб.